Току-що ни приключи една среща в Bulgarian Air, заедно с този бомбон. Много често ходя с нея по срещи, да не кажа, че това ми е ежедневие. Не бих казала, че е много по-различно, дали съм сама или с нея, за мен няма разлика. Може би на хората около мен или тези, с които имам среща, им е малко по-странно, ако не са предупредени, така ме видят с бебето и малко са... Окей, защо имам бебе с нея? Така че някой път, разбира се, получаваме и странни погледи, но в повечето случаи хората знаят, че това все пак е част от моя лайфстайл, да взимам си една насякъде с себе си и не представлява проблем по никакъв начин за тях. Защо ви го казвам това? Защото напоследък ми се задава един въпрос много често и то е: можеш ли да преследваш мечтите си и да бъдеш млада майка? Доскоро въобще не осъзнавах, че съм млада майка. За мен млада майка е да станеш майка на 18, 19, 20, но очевидно с годините са се променили нещата и сега млада майка означава дори да бъдеш майка на 31-2 години. Така че се водя млада майка, най-вече защото съм с две деца. И исках просто да ви кажа, че има как да имаш кариера, да градиш кариера и да бъдеш родител. Абсолютно възможно е. Единственото, което се изисква, е желание от ваша страна. Да, не ми е лесно сутрин да оправя две деца, да изляза с нея, да смъквам количка, да я слагам в раница. Повечето случаи обаче взимам количка, защото все пак по време на среща, ако тя спи, нека си спи, няма смисъл да я топло върху мен. Така че това, може би от практическа гледна точка, не е толкова лесно. Все пак по-трудна е логистиката. Но, я да сложа да хапне, докато ви говоря. За мен една жена не трябва да избира между това да бъде родител и да гради. Разбира се, моята професия е много по-различна. По някакъв начин ми позволява да бъда с децата си и да работя. Но познавам хора, като например доктор Ана Богданова, която е успяла да завърши след като е родила, била на изпит само 10 дни след раждането. Така че има как човек да се образова, да чете книги, да прави неща, които да го доближават до реализирането на мечтите му, дори без да работи. Тоест, дори да сте в майчинство, това не означава, че няма как да правите други неща, които да подпомогнат кариерата ви. Така че в моята представа абсолютно възможно е да бъдеш майка на две деца дори и да градиш. Дори мисля, че това до голяма степен спира някои млади момичета да забременеят по-рано. Може би в България, защото нямаме бащинство, имаме само майчинство. И цялата идея, че върху майката падат повечето ангажименти, може би е нещо, което спира много момичета да искат да бъдат млади родители, млади майки. В Дания, например, можеш да си вземеш 6 месеца бащинство, да си по бащинство, ако си мъж. Така че там се разпределят ангажиментите, отговорностите и една жена въобще не се притеснява, че няма да може да се реализира и развива, защото е майка на много деца. Поделят си ангажиментите 6 месеца на 6 месеца. Така че наистина всичко е въпрос на гледна точка. Тук нямаме бащинство, но това не означава, че една майка няма как да продължава да се развива. За мен това дали една майка ще бъде 24/7 по майчинство или ще работи, ще си взима децата с нея в работата, ако това е възможно, или ще продължава да работи на лаптопа вкъщи. Това е личен избор, но това, което исках да ви кажа днес, е във връзка с едно събитие, което организираме съвместно с Фондация Мечта за дете, Сдружение Оренда, доктор Анна Богданова, на което целим да мотивираме младите семейства, двойки, да стават родители, да не се притесняват от това. То се случва и така, между другото, и не трябва да си мислим, че като станем родители, край живота свършва. Няма такова нещо. Абсолютно живота си продължава, даже става доста по-интересен, по-забавен, по-пълен. Не мога да си представя да си легна и да не целуна децата си за лека нощ. Откакто ги имам, самите приоритети ми се пренаредиха много и не мога да си представя как едно излизане вечер на дискотека би ми било по-важно от това да съм с двете ми деца. Просто не мога. И това го осъзнава човек или го усеща единствено и само когато роди. Ей! Днешния ми ден премина последния начин. Станах, оправих София за градина, Филип я свали. Оправихме се с Йена и отидохме да й бием ваксина и на преглед. След това се качих на колата, дойдох на срещата, имам 10 минути. Правя това видео, исках да ви разкажа малко за това как преминава един мой ден и да ви мотивирам и да ви кажа, че няма проблем да продължавате да се развивате и да имате деца. Няма нищо страшно в това. Ако желаете, заповядайте на събитието, което организираме на 13-ти, много скоро е, но ще оставя информация в описанието. Ако решите, може да дойдете да си поговорим там на тази тема.
така че исках просто да повдигна темата, защото съм сигурна, че няма да е за първи и за последен път да говорим за това. Сега Сиена ще заспи и отиваме на една друга среща, така че денят ми е такъв динамичен, тя си е с мен навсякъде и ми е супер приятел, след имам приятелка с мен. И е супер спокойна и вярвам, че една от причините е това, че по някакъв начин ми я свикнах да бъде сред хора, да не се притеснява от непознати, да се храни навсякъде, когато е гладна, да няма нужда да бъде на тъмно, ако трябва да спи, ами да може да заспи навсякъде. Така че съм успяла да я направя част от моя живот, а не изцяло да променя моя живот. Защото ако това бях направила, най-вероятно нямаше да се чувствам добре, нямаше да се чувствам себе си, щях да се чудя защо ми е депресирано, защо ми е апатично. В Дания пробвах така да бъда повече майка, отколкото да не обръщам толкова внимание на моите неща. И тогава се чувствах някак, как да кажа, не се чувствах пълноценна като личност и осъзнавах, че имам нужда от това да променя нещо. И тогава отново натиснах и започнах да си пиша в блога. Тогава и много готвих, правих някакви неща, които ми доставяха удоволствие. Така че какъвто и аспект да говорим, когато сме родители, има как да направим всичко останало. Вчера се видях с доктор Анна Богданова във връзка с събитието, което организираме съвместно и я попитах точно това, дали е по-добре за една жена да роди по-рано и въобще човек може да преследва мечтите си и да бъде млад родител. Така че сега ще видите какво си говорихме с нея. Мисля, че е много полезна информацията, която тя ни споделя и много надъхваща. Да е включена. Така. Така. И сега ще си говорим за това какви са предимствата. Искаш ли аз да си говоря, тя да държа? Но защо е така? Не, не. Значи тук сме се събрали да си говорим за това какви са предимствата една жена да роди млада, което означава под 30, нали така? Това ли е млада? Не знам какво се води млада във вашата. Аз още се чувствам млада. Да, я надявам се и на много години да се чувствам млада, но физически какво значи да е млада една жена родила? На времето, разбирам, те бяха 25 годишни, са млади. Така. Сега вече с повишаването на възрастта, в която е първото раждане и обикновено това е след 35. Добре. Смятаме, че и 30 са млади. Добре. Но в крайна сметка духът е важен да е млад. Нали? Добре, така? Много е важно. Как толкова не се чувстваш с млад, няма как ще гледаш деца? Няма как. Тук те подмладяват според мен децата. Абсолютно. Нали така? Да, ще загърбиме грижите малко. Да, малко за нас. Да, но ни връщат детските години. Което е добре. Да. Приятно е да си играеш децата на колички, така, на кукли, да готвиш, правиш така чай или ходиш на гости. О, това е много хубаво. Иначе чу доктор. Да. Когато София, между другото, много ти ги слага тези слушалките, така че не се знае. Значи София може да е след мен. Да, да. Не се знае. Взимаме. Те бебета слага с мен, я викам, аз не те уча да си някаква такава домакиня да си гледа децата, но че вега правилно, са изволотрек. Физиката добре ли е една жена да роди по-рано? Разбира се, че е по-добре. Да. Броя на чисто физиологично броя на качествените ти клетки е много по-голям. Ага. Не го знам. Фертилните месеци през годината на една жена са много повече. Това е една жена, която менструира всеки месец, означава, че оволира всеки месец. Така ли? Да. Но пък колкото по-млад си, толкова по-често имаш овулация, толкова по-качествена овулация, да кажем. От страна нямаш толкова съпъсващи заболявания, колкото повече устаряваме, така, да кажем, се се появява тук там е някоя болешка, тук там е нещо друго, за което трябва да, нали, имаме, да следиме, да, така, вниманието да ни е насочено там, така че това са може би подводните камъни, които една по-възрастна бременна жена може да очаква през бременността си, ще намалеят, ако нейната бременност мина в една по-млада възраст. Да. Да не говоря, че моите жени са по-безгрижни. Те не се заглеждат толкова много в себе си, не се задълбочават в това какво ги боли, какво е, нали, защо това изследване е едисика, дали бебето мърда или не мърда, нали, някакви неща. Диша, диша ли, не диша ли? Защо хълца повече? Или по-малко, нали, има си неща нормално, с годините ставаме по-параноични. О, да, забелязвам го бабите, да, да. Така че има си и това предимство. Добре. От друга страна, като си по-млад, има и баби, които са по-млади. Те помагат повече, имат възможност да помагат повече, а никой не е длъжен да гледа децата на точно, бабите. Бабин дом е най-добрият дом, ама. Именно. Идвам се да науча с моите така, бабите. Така, че има си предимство. Категорично. Да. Не говоря, че и самия процес на раждане минава по-леко.
Една жена търпи много по-лесно контракциите, много по-лесно преживява периода на разкритие, ако щеш по време на раждането. Така ли? И възстановителният период е много по-бърз. Ето ти си живи пример за това. Именно. Да. Именно. Без диети, без нищо, само с кърма. Много да, кърмене да. И то дете, което спи спокойно, храни се, надава перфектно. Да. Това е, да, факт. Да, значи ето има си много предимства. Те, като че ли момичета са се притесняват от това, че няма да могат да следват мечтите си с деца, обаче... Аз съм личен пример, мога да кажа. Това ме интересуваше, да. Моя син се роди, ние... Да е жив и здрав, със съпруга ми бяхме последна година студенти, 6-ти курс. Аз съм била на 24, доколкото си спомням. Да. Супер! Асен се роди на 13 октомври, може би не повече от 10 дена след раждането му. Аз бях на държавен изпит по... Е, за това става. На инфекции, така че да, и го взех с отличен. Много държа да го кажа това нещо, съм супер горда, защото четях докато лежах още в болницата. Браво! За изпита си ми се... така... Бях коментар на колегите, защото седях с учебниците и си подчертавах важните неща. Страхотно. И да, така че всичко се случва, стига да има желание. Абсолютно. И стига да си мотивиран да се случи, няма нещо, което да те спре. Ето да ми е жив и здрав, той вече на 14 и се оправя сам и е свикнал, че ние и двамата с баща му сме лекари, сме ангажирани. И да, това е хубаво. Може би самия факт, че бяхме по-млади, ни помогна да се справим по-лесно. Да, и да се подкрепяме. И той израсна с нас. Ние израснахме с него, както и той израсна с нас. Да, това е двустранно. Да, двустранно, защото Асен има много... Той е много мъдър за годините си. Не и смея да твърда, че това е поради факта, че той беше навсякъде с нас. Ето това е. Както ти си навсякъде с твоите две деца. Това говори. Я да покажа. Да. Не си мислете, че съм тука сама. Не знам. Може да е късно, нощната смяна започва, но ние сме тук с едно малко така се пъснащо човече. И тя е много по-спокойна, защото е навън и спи по количката. Разбира се, те имат, така се научават и на социални контакти. Научават се как да възприемат и родителите си по друг начин. Mm-hmm. Защото едно е, когато той прекарва повече време или съответно твоите деца повече време с бабите и чуват за тебе какво ти работиш и с какво се занимаваш. Друго е, когато той живее в тази действителност и знае. Ето, примери, той ми се обади точно половин час преди да дойда на работа, да ме пита как съм. И да ми пожелая леко дежурство. Което показва, че колкото и да ми е тъжно да го призная, че не е редно да е така, да съм толкова далече от него и по-често отсъствам, но въпреки всичко присъствам в живота му по някакъв начин. Намираме си нашето време, било за кино, било за разговор, било вечер да се посмеем или нещо друго, но... Мисля, че по-добре така. Да, защото и майката е щастлива. Абсолютно. Не мога да упрекна жените, които избират по-късен етап да започнат своята репродуктивна ангажименти. Това е много личен избор. От друга страна, духът ти, когато един човек се чувства душевно млад, това го кара да се чувства и физически здрав. Може би мотото е това, че една жена не трябва да съжалява, че забременявайки на по-млада възраст, ще се раздели с кариерата си или с социалните си контакти, или с личния си живот. Напротив. Напротив. Това допринася още повече и повече. Защото се научаш на много, за много кратък период, много лесно на дисциплина. Без да искаш. Обръща се живота. Просто така, така си построяваш програмата и се организираш, че аз това ти е плюс. Когато Филип го няма, аз съм много по-продуктивна и правя 100 пъти повече неща и с деца. Защото няма кой да разчистиш. Е, това е, да. Иначе нали всички мислят, тук трябва да има баби, дядовци, детски картини. На кой да разчистиш? Така. Обаче да, можеш и сам. Иве, ти какво мислиш по въпроса? Абсолютно съм съгласна за това, което каза доктор Богданова. Изключително е така, но аз си мисля и тази национална кампания, която искаме сега да стартираме заедно с вас. И мотивацията ни е наистина да дадем с вас този пример на всички и да покажем, че не е страшно, защото не е страшно. В никакъв случай не е страшно и това не е никакво предизвикателство. Напротив, нещата се случват лесно. И жената, особено след 30 години, както ти каза, определено си има някаква физиология, която... Да, той е просто физиология, смисъл, както, нали, как е израза? Тик-така часовник, биологичният часовник, тик-така.
Нали, ние приятно да го чуем, особено на жените, пак. Не обичаме да ни казват, че времето ни е дошло, защото не бива да е така. Но, в крайна сметка, нещата се отвежат по-за това. Пак до това, ето, аз искам да кажа, ето, аз не бяха се случили събитията с инвитро процедурата на моите близначки, да. Ивон и Никол. Аз на 38 години приключих с менструалния си цикъл, ранна менопауза. Да. Ето и за това говоря и казвам, че никой не е застрахован и никой не знае до кога и как ще се случат нещата. Да. Можем да бъдем, не мисля, че можем да бъдем пример. Да, просто сме хора, които рано сме родили, двете конкретно и така сме имали късмета да родим и не сме бързо смисъл да не ни се налагала процедура друга. И сме си развили. Ти ме водиш даже. Да, не, 25-та път за мен. Не, водиш ме, ти си с две. Аз съм с две, да. Може би съм си приключила ангажимента, може да ме видиш след няколко години и пак. Искам и се пак да съм бременна, признавам си, хората ми се чуят, мен беше готино да съм бременна, да си раждам, не, но така. Не, че не боли, но нали, някак си забравям го. И пак мога да си представя, че мога да си родя и да си ги гледам трите и там колко. Естествено. Много готино, даже уютно след това. Преди като родиш, само те обгрижват, почиваш си, четеш си книги или си гледаш детето, което искаш правиш и няма някакво те пипне за работа. Имейлите, не. Така си я раждате. И в един момент. В един момент, айде всичко. Дай. Много мерси за тези ценни съвети. Беше много полезни за мен. Аз не знаех тези лични факти, така че... Ми не сме си говорили то, да. Ще имаме много... И зад колисите ще си говорим, така че... И последното нещо, което исках да ви кажа, е, че за да може да правите всички тези неща, които аз правя и въобще да бъдете много активни, освен желание, се изисква да станете и да го направите. Защото получавам запитвания, добре, как изглеждаш си я на всеки ден, аз докато стана, докато се оправя, вече 6 часа вечерта и трябва да приготвям вечеря. Ами не се оправяйте толкова много. Ставате, слагате първото, което видите, срезвате косата, излизате на разходка. Не дейте да го отлагате. Когато отлагаме някакъв... Нещата започват, освен да се отлагат във времето, да губим навика. А за да имаме навик да правим нещо, трябва да го правим поне няколко седмици, дори няколко месеца всеки ден, за да се превърне в навик. Както със спорта. Имам периоди, в които спортувам всеки ден по 15 минути. Въобще не го чувствам като задължение, като ангажимент, ами то просто е част от деня ми. Въобще не мога да си представя да не го направя. Като навик, като нещо, което си е част от мен. Същото е с разходките с Йена. Ако не изляза един ден с нея, просто защото е така ме мързи, се чувствам като все едно, някакси деня ми не е бил точно нормален ден. Така че за мен е нормалното, най-нормалното нещо е всеки ден да бъда с нея навън. Така че ако искате да излизате повече с децата си, да ходите по срещи, да си вършите нещата, които обичате, да се развивате, има как да стане. Започнете да го правите сега, не го отлагайте, защото като го отложите сега за утре, утре ще го отложите за други ден и така ще го отлагате за винаги. А пък децата растат бързо, след година-две вече сте на работа. Чудите се защо сте забравили толкова много неща или защо сте тотално извън ритъм. Ами защото когато излезем по майчинство, много често това се случва. Фокусираме се върху децата, тъй като заспят, гледаме филми и забравяме за личностното ни развитие. А вярвам, че една майка, за да се чувства наистина добре, трябва да се сеща и за себе си. Даже не говоря тук за поддържане и външен вид, говоря за себе си като личностни цели и мечти. Така че това е моето послание към вас. Ако имате желание да правите нещо за себе си, правете го и започнете днес. Ще се радвам да се видим и на събитието, за което ви казах. Оставям информация за него в описанието отдолу. Ако не, задавайте ми въпроси по тази тема. Имам много какво да кажа, така че задавайте ми ги в коментарите отдолу или в инстаграм на @antoinettepepe, за да направя едно Q&A видео на тази тема, кариера и майчинство. За да мога наистина да ви помогна, ако искате и вие да живеете като мен, как точно го правя, как така продължавам да се усмихвам и не съм уморена. И така, ще видим скоро в ново видео. Заминавам, защото вече леко закъснявам. Чао! Чао, до скоро! Чао!